Здравейте! Вие сте с Науката не спи, а днес ще ви представя една изключителна иновация в борбата с едно от най-честите психически заболявания – депресията. Както вероятно ви е добре известно, депресията е заболяване, което включва не само ума или мозъка, но и цялото тяло, отразявайки се на начина, по който човек яде, спи, чувства се по отношение на себе си, работи и комуникира с останалите. Учени обаче са направили откритие, което може да доведе до огромен пробив при лечението му. Как? Ами нека първо да ви разкажем за героя на нашата история днес – Сара. Сара е 36 годишна американка, която страда от тежка хронична депресия още от дете. Заболяването ѝ минава през различни фази, като преди 5 години тя започва да изпитва натрапчиво желание да сложи край на живота си. Така наречените суицидни мисли в крайна сметка я принуждават да заживее отново с родителите си, тъй като лекарите й смятат, че е опасно да живее сама. Неспособна да върши ежедневните си задължения, скоро тя напуска и работа, потъвайки все повече в спиралата на отчаянието. Миналата година състоянието на Сара се влошава рязко и тя е принудена да се бори с суицидните мисли буквално ежечасно. В опит да се справи, тя се подлага на почти всяко лечение за депресия, дори електроконвулсивна терапия или транскраниална електростимулация, но нито едно от тях няма ефект. Това е само един пример за пациент с тежка форма на депресия, резистентна на класическите терапии, каквито са около една трета от над 280 милиона човека, страдащи от клинична депресия по света. Но Сара имала късмет, защото особено тежката форма на нейната депресия позволило да бъде включена към смело клинично изпитване на нов метод за лечение, свързан с използването на електрическа стимулация вътре в самия им мозък. За целта, учени от Калифорнийския университет в Сан-Франциско имплантират в мозъка на жената устройство с размер на кибритена кутия, своеобразен мозъчен пейсмейкър, изработен специално за нея. Устройството е калибрирано да засича характерната нервна активност, която предизвиква пристъпите на депресия. В отговор на това, то генерира електрически импулс, който блокира проявите на депресия още преди да са започнали. Става дума за така наречената дълбоко мозъчна стимулация. По същество, прилагане на електрическа стимулация на части от мозъка, като целта е да се промени патологичната мозъчна активност в здравословна такава. Тази методика вече се използва успешно при болестта на Паркинсон и епилепсия, но се оказало много по-трудно да се адаптира за депресия. С какво обаче е по-различен случаят на Сара? При нея екипът на доктор Скангос от Калифорнийския университет решили да подходят индивидуално. Те поставили хирургически множество електроди в мозъка на жената и в продължение на 10 дни на 20 учени са изследвали нервната ѝ активност. Те стимулирали различни локации в мозъка и за да разберат в коя част от него се активира депресията и стимулацията на кой център пък съответно може да предотврати това. Така те установили, че стимулацията на малък център в дясното полукълбо на мозъка, наречен вентрален стриатум, облекчава мигновенно депресията. Той участва в емоциите, мотивацията и е важен център за възнаграждението в мозъка. Другият важен център бил разположената наблизо амигдала, която представлява една малка бъдемовидна мозъчна структура, често наричана център на страха, която отговаря и за редица други емоционални реакции. Оказало се, че дясната амигдала на Сара е свръхактивна и е основен източник на патологичната нервна активност, водеща до пристъпи на депресия. На основата на тези данни те са изработили и имплантирали електронно смарт-устройство в дясното полукълбо на мозъка й, като са го свързали с двата центъра. Когато устройството засече тревожни сигнали от амигдалата, то мигновенно стимулира нейния стриатум, за да се прекъсне съответно нервната активност, която води до активиране на депресията и така да се нормализира работата на мозъка. А ефектите били наистина чудотворни. Сара почувства мигновено подобряване на състоянието си, което е безпрецедентно при толкова тежка форма на депресия. Само 12 дни след имплантирането на устройството през юни 2020 година, Сара вече се чувствала значително по-добре, а само няколко месеца по-късно желанието ѝ за самоубийство изчезнало напълно. Гледната ѝ точка за света драстично се променила и тя цялостно се чувствала по-добре. Тя започнала отново да ходи на работа и дори се преместила да живее самостоятелно.
Година по-късно състоянието ѝ продължава да е стабилно и тя трудно може да си представи живота без устройството, което вероятно ѝ е спасило живота. Но не всичко е минало така гладко. При подобни клинични изпитвания е много важно да се разграничи каква част от ефекта се дължи на работата на устройството и каква на плацебо ефект. Затова бил предвиден изпитателен период от 6 седмици, в който устройството произволно е или включено, или изключено, без пациента да знае. Тогава Сара изпаднала в сериозна беда. Самоубийствените й мисли се върнали, а семейството й дори се опитали да я вкарат в болница, но по това време болниците били напълно и препълнени. Наложило се техник да дойде по спешност и да провери дали устройството работи. След активирането на устройството, състоянието на Сара бързо се подобрило отново, което доказва, че наблюдаваните резултати наистина се дължат на тази стимулация. Дълбоко мозъчната стимулация обикновено се извършва непрекъснато, но устройството при Сара е различно. То е настроено да осигурява кратки електрически импулси от по 6 секунди, когато разпознае активно свързано с депресивни прояви. Това се случва около 300 пъти или в продължение на общо 30 минути на ден. Това е огромен напредък спрямо предишните импланти, които стимулират непрекъснато един и същи център в мозъка при всички пациенти, което отговаря и на съвременните научни данни, че депресията при различните хора може да протича различно. Устройството спира да работи около 6 часа вечерта, тъй като стимулацията й пречи да спи. При това натоварване устройството може да работи поне 10 години без нужда от подмяна. Колкото по-малко електричество минава през него, съответно толкова по-малко корозират миниатюрните му електроди. Успехът при лечението на Сара е първият документиран случай, при който стимулацията на персонализиран мозъчен имплант дава толкова положителен резултат при преодоляването на депресивно разстройство. Въпреки това, важно е да споменем, че мозъчният имплант не е елиминирал напълно депресивната активност в мозъка й и тя продължава да приема антидепресанти. Въпреки това обаче, този метод ѝ е дал възможност много по-лесно да контролира заболяването си и така да функционира напълно самостоятелно, за разлика от останалите изпробвани от нея лечения преди това. Разбира се, тук става дума за резултати, получени само при един пациент. Очевидно има нужда от много повече изследвания, преди да стане ясно точно колко ефективен е този метод, като се приложи на много повече пациенти. Големия пробив тук е, че учените са успели да персонализират мозъчна стимулация, адаптирайки метода за нуждите на конкретния пациент. Авторите на проучването вече съобщиха, че в момента работят с още двама пациенти с тежка депресия и възнамеряват да наберат общо поне 11. От друга страна обаче, дълбоко мозъчната стимулация е и доста скъпа процедура. А поставянето на имплант в мозъка крие рискове от опасни инфекции. Но новият индивидуален подход може да даде надежда за много хора като Сара с тежка форма на депресия, при които нищо друго не работи, и дори да повиши ефективността и да намали страничните ефекти и при други неинвазивни методи. Разбира се, разработването на подобни импланти отваря и важни етични въпроси. Като например, дали може пък един ден подобни технологии да се прилагат и на напълно здрави хора с цел те да бъдат манипулирани или да отворят вратите към антиутопични сценарии, които сме чели в някои научно-фантастични разкази, в които всички сме поддържани в състояние на постоянна нирвана чрез дистанционна вътремозъчна стимулация. Вероятно само времето ще покаже дали тези открития ще се използват само за облегчаване на страданието или и за други цели. Епизодът се осъществява с подкрепата на OntoText, българска компания, която създава иновации в областта на семантичните технологии, свързани данни анализ на текст, машинно обучение и изкуствен интелект. OntoText подкрепя Ratio, защото целим да опростяваме сложното, точно както те превръщат сложни технологии в работещи, прагматични решения. Научете повече за тях на ontotext.com. Повече любопитни научни факти, както и редица неща, които се случват за пръв път в науката, може да разберете в нашия подкаст Ratio Weekly. В един от последните ни епизоди, освен за мозъчни импланти срещу депресия, си говорихме и за първия CRISPR редактиран зеленчук на пазара и за първата открита досега бременна египетска мумия. Ако харесвате това, което правим, не забравяйте, че може да ни подкрепите, като станете наш патрон на patreon.com/ratio.bg или на ratio.bg/support. Следете също нашите дейности в социалните мрежи и се абонирайте за този канал. Бъдете с нас и следващия път за още любопитни научни новини. До скоро!